Какъв видеорегистратор? Така. И откъде си музика? А? И откъде си вкарваш музика? Не знам. Чакай бе, видеорегистратор. Да, бе, тя Да, монтирана е. ясно. Сейчас те разбрах. За това, че има някакъв медиа плеер. Тук в самата кола. Майко, то ще си. Давай, бац. Спирачки. Какво говориш? Тя е 30 метра спирачен път с 230. Мъсъла. Не е случайно викат мъсъл. Да, Им трябва да. да апи, им трябва да спира. Е, батъл дрифтър. Може да се случат нещата. Ти си за Forza Horizon 5, не си за тук. Айде,